Още в началото на октомври падна сняг навсякъде по високите части на планините, а ние искахме да ходим на есенна екскурзия. Затова се насочихме към Беласица. Тръгнахме през Каменишките водопади и по река Камена, за да стигнем догоре. Планината е колкото Витош е висока, но е с доста по-стръмни склонове. Пътеката е добра до първите водопади, но в един момент изчезва и започваш да се чуеш натам ли е, насам ли е, но така или иначе може да се стигне до последния водопад, който се казва Резначо. Навсякъде може да се стигне по един макадамов път, който граничарите са го прокарали, но в крайна сметка той обикаля страшно много. И заради това се включихме в една друга просека. Но тази просека ни отведе къде? В едно дере, което няма минаване. И в един момент се оказа, поне картата показа, че трябва да се качваме по някакъв склон, който няма качване. Падаш. Айде, ето нашия човек. Давай, наш човек на 4 крака. Нагоре. В единия крак, втория крак, третия, четвъртия. Давай, нагоре. Ще стигнеш. Къде ще отидеш? Кажи, къде? Може би ще намериш. Там има нещо светло нагоре. Аха! Да, какво е това? Какво? Ето, това е пътя пак, който къде ще те изведе? Я провери на телефона. Да, ще те изведе пак на конето. Но защо гониш така? Да не ти се качва мечка отгоре върху тебе. Ето, стигаме до хижата по нощите. На следващия ден сме към връх Радомир и се движиме по Коларския път. Бамбаруш завистливо гледа към бъгитата, но сме тръгнали в крайна сметка на поход. Ето вижте какви хубави гледки се виждат от седовината към Гърция. Започва качването към връх Радомир. Времето е хубаво, с бодра крачка се върви нагоре и постепенно се изкачваме. Но мъглата идва, времето се разваля, бавно Бамбаруш върви нагоре, почти е стигнала, прави си косата, за да е хубава на върха. И когато стига, се оказа, че до Катманду има 1445 часа, но ние няма да вървим до Катманду. На върха има окопи, които се виждат, но ние продължаваме, няма да се биеме, продължаваме към връх Конгур, където в подножието му се открива прекрасна гледка към Пейтрич. След това с бодра крачка и бързо продължаваме към хижата, на която ни чака изненади.